Здравейте, драги колеги, приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Колко от моите рибари и в днешното видео ще ловим отстъпки. Днес ще се разходим до село Гинци, където е именно спортен риболов Гинци. Нашата цел са американските пастърви и всяка хваната пастърва ще добавя 5% отстъпка. Чуйте се за къде са тези отстъпки? Сега ще ви обясня. Имам огромната гордост да ви представя моят сайт, който наскоро беше публикуван в интернет. Сайтът се казва fishgearforall.com и там съм подбрал над 300 продукта, които са се доказали през годините с перфектно съотношение между цена и качество. Сега и малко за отстъпките. В края на това видео вие ще разберете колко пастърви сме успели да уловим и по този начин да сумираме крайната отстъпка, която ще е валидна за 2 дена или 48 часа от публикуването на този видеоклип. А сега е време да ви обясня малко повече за днешният излет. Както знаете, в този канал главно практикуваме спинингов риболов и ще се насочим първо към клатушките. Ще обловим всеки един воден слой по повърхността, средния и, разбира се, дъното с различна бързина на проводката, и ако клатушките не сработат и видим, че рибите са пасивни, ще подходим към воблерите със същата тактика или евентуално с силикони с различни монтажи, които предполагам ще видите, ако изобщо използваме силикони. Останете до края на видеото, за да разберете кое ни е дал най-добър резултат и каква отстъпка ще получите за тези 48 часа. В момента, за съжаление, гьола е наполовина замръзнал и рибите, както виждаме, са доста пасивни. Ще изпробваме силиконови примамки, защото те максимално активират пасивните риби. Ако не стане на силикони, пробваме, докато не намерим кое ще ни даде успех. В гьола има и голяма популация от шаран, аз за това казах и шаран, защото има такава възможност. Гледах колеги наскоро, са фанали единични бройки шарани. Те най-често или кълват на силикони, или случайно се случва някой път да бъдат закусени, примерно през перките, дали с клатушка, воблер или друга примамка. Моята въдица е Сакура Цубаре от 0,5 до 7 грама, не отново ще може да намерите в сайта, както и моето пълно оборудване. Отново напомням, първите 2 дена, първите 48 часа, откакто пускаме видеото, ще има уникални отстъпки, които сега ще разберем колко големи ще са те. Братче, е доста тъжно да хванем рибка, която виждаме, но трябва. За това трябваше да си вземем ерсофта на Христо, брат. Да отстреляме рибка. Може и да ни клъвне, папи наши. А? Може и да ни клъвне, брат. Може и да ни клъвне. Примерно. Това ми я виждам. Брат, тя троли дебел. Оп, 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 Георги. Не клъвне. Дайте на пол. Пичове, случи се, че шараните бяха налягали и с БТК свинора един замина. Това е всека по-момченцето. Ека! Полдън е 0.14, понеже другото. Виж, виж. Шаранче, тук по плиткажа. Да. Обаче ми много часа бъде. Та улова! Айсберг! Аз Титаник се удари в това. Имаш един опит обаче. Да, аз по-добре да метна, че ти си мигас. Бегате. Клоун! Майка мила. Вземи го, да вземи го. Аре, аре, това си видял, че ще го... Това си ни е улова за днес, момчета.
знам, папи, какво ще кажа. Ето. На вобля. Нищо не искаше друго да вземе и накрая го взе вобля. Най-накрая. Една пастърви. Айде, папи, айде! А така ли го разчупи леко? Папи, тая тепела, малко. Дай, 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 дай. Дай, диви. Ууу! Ти се въртял, уру. Иде, бе, не бе. Дай. Готов ли си, Симка? Секунда. Мете, мете. На края на рибовния ден сме, както видяхте, ловихме една пастърва и един шаран. Шарана в началото мислех да не го включвам като опция за отстъпки, но понеже за съжаление пастървите бяха супер пасивни, добавих и шарана. И по този начин отстъпката от 5% скочи на 20%. Затова именно сега е вашият момент. Имате 48 часа и продължавайте да следите нашата дейност, защото предстоят много интересни отстъпки, комплекти и още много неща за сайта. Ще съм ви страшно благодарен, ако си купите това, което ви е нужно, защото наистина съм се постарал да подбера възможно най-качествените продукти на най-добрата възможна цена на целия пазар. Оставете по един лайк и очаквайте следващото видео. А сега, на слука!